пътя и не спира. Душманите колкото искат да говорят, колкото искат да лаят зад гърба, но човек, който работи не спира, не се събаря с празни думи. Човека си ме от стамболийски тръгва, но стига все по-високо. Работи здраво за своите деца, за тях гради име, бъдеще и сила. Иса, Киро, Неби, това са неговите деца, наследниците на фирмата. Името да продължат. За братята му уважение голямо, за хората от фирма Иса Бекташ. Едно семейство, една сила, една посока, само нагоре. Душманите колкото искат да говорят, колкото искат да лаят зад гърба, но човек, който работи не спира, не се събаря с празни думи. Нека лаят, ние вървим, нека говорят, ние градим, нека завиждат, ние растем. Като нас няма, това го знае Мемет Майстора, Милко Живков Калайджиев. Името стои, фирмата върви. За Иса, Киро и Неби, за неговите деца и неговата кръв. Фирма Иса Бекташ, братя рамо до рамо. Стамболийски знае, тук се работи здраво. Който е с нас, върви напред, който е срещу нас, остава назад. като нас няма и няма да има. Душманите лаят, а фирмата се издига. Нагоре, нагоре, без спирачка. Успех е нашата най-силна